Надявам се да съдържа кръв от девственица, събрана по пълнолуние на Лазаров ден. Здравейте, дошли в най-шумния бързо говориш бит канал в YouTube. Аз съм Ники, тук сме на земята в La Casa del Varna и предстои 13-ти, да, 13-ти, фаталното число по време на пандемия. Епизод на Дай или Бай, където си говорим за какво ново ще има в грим индустрията и цялостно всъщност козметичната индустрия, какво ни харесва, какво не ни харесва в тези неща и общо взето сядаме и си лафим, все едно сме на видеочат среща. Предварително правя дисклеймър, че ако чувате нещо едно, възможно е да чувате телевизора от съседната стая, където родителското тяло гледа телевизия и две, скрин мирървам на компютър до себе си, за да мога да виждам какво се случва и може и да чувате той как бръмчи, защото е с доста мощен вентилатор, всъщност е много миниатюрен лаптоп, ма не знам, що му е толкова с мощен вентилатора. И третото, на телевизора, на екрана на компютъра изглеждам ужасно оранжева, не знам дали така изглежда на телефона, защото снимам и с нов телефон. Въобще много неизвестни в уравнението на днескашното видео, но обещавам ви, наживо всъщност изглеждам съвсем нормално цветово. А, и също така, вижте, направи грим, който представлява масата от марките и палитрите, които хейтим в тези видеа. Неутрален, с акцент синьо. Включвам се с едно много бързо лирическо отклонение от това видео, само да ви кажа, че за този грим съм с мигли, които купих да тествам от другерията и те са в комплекса с лепило, което ще видите, тъй като през хода на видеото гледам надолу доста често, че изсъхва цветно или поне не изсъхва безцветно, което е желателно при миглите. Така че, моля ви, don't come for me, защото съм го забелязала и аз и на мен лично ми вади очите, така че имайте търпение, отчела съм го като минус и ще видим в следващи гримове как ще се справя с това нещо, защото все пак миглите бяха доста достъпни и си бяха с лепилчето в комплекта. Но да, доста е неприятно. Бъдете снисходителни към моята личност. Нека да започваме. Доста неща се събраха. Първо, защото аз не качвам толкова често това видео. Второ, изненадващо, макар че сме в пандемични условия, но в крайна сметка не може света да спре и съответно марките да спрат да си правят палитрите. Те и без това са ги планирали. Нека да започнем с... Ох, не знам откъде да започна дори. Има доста работи, които съм ви събрала тук. Да започнем с... нещо, което кореспондира с грима ми. Небезизвестната колекция Bronze Goddess на Estée Lauder. 100% сте виждали тези продукти, някой от тях на тази колекция. Било да на някой от суперизвестните американски влогъри тип Daisy Perkins, било то в Sephora или някои от другите такива магазини, където се продава high-end козметика, защото това е супер иконична колекция на Estée Lauder, като тя включва дори и парфюм, който няколко са ароматите, но ако не се лъжа, този, който е в с най-тъмната капачка, защото иначе бутилките са стъклени и прозрачни, е много як. Наистина. Този път пускат нова палитра за тази година, която, както виждате, е неутрална с два сини акцента. Естествено, знаете, че това не е моето нещо, нито пък ми харесва, признавам си, наистина не ми допада опаковката. Прилича ми на нещо малко ефтинещо. Може би защото самият цвят на метала е тъмен, или поне на снимката, която ви показвам, изглежда така, но не ме кефи. Но със сигурност бих искала да си купя някой ден хайлайтър, защото аз харесвам Daisy Perkins и харесвам много този хайлайтър, този, който тя има, съответно, който би подхождал на моята кожа през лятото, защото Daisy има по-тъмен тон на тялото. Аз лятото избелявам супер много, макар че в момента в този екран изглеждам ужасно оранжева. Приличам на някой, който е прекалил с изкуствения тен. Изкуствен тен на лицето не си слагате, между другото. Тъйде! Имаме Azure The Summer Look Eyeshadow Palette, която трябва да е 45 паунда. Извинявайте, че ви говоря в паундове, само че част от страничките, които следвам за такива новини, са UK-ски. Highlighting Powder Gelé, което е това много модерно нещо в момента, което беше модерно преди 10 години. Да имате лосьон, който има блестящ цвят, само че това е желе. Тоест, предполагам, че е охлаждащо, защото в крайна сметка това е лятна колекция. Крем де Солей Декадент Смутинг Боди Крим. Bronze Goddess Azur Edite Led. Аз имам спомен, че това, за което ви казах началото на старта на видеото, беше парфюм, но може би бъркам. Все пак мирише жестоко и препоръчвам да го помиришете някой път, като имате възможност.
много яко. В смисъл, палитрата не е, но цялата колекция ми вдъхва летни вайбс, което е яко. Ето още нещо, което е в тематиката на Neutral with a Pop of Blue, само че ми изкефи. Това е Spectrum Collection, което е една UK-ска марка, където те почнаха с четки, ако не се лъжа. Сега предлагат малко палитри, имат мисля, че 2 или 3. Основно четки, но имат и несесели такива други готини неща. Да знаете, че са доста скъпи, според мен. В смисъл, нещата им почват от 30-40 паунда нагоре, което като го превалутирате малко не ни изнася на нас в България, но все пак исках да ви я покажа, защото е готина. Казва се Ocean Eyeshadow Palette. Палитрата, както виждате, е в стила на Colourpop, има 9 сенки, които са много интересни като комбинация. Освен типичните неутрални тонове, които са ви перфектни за Bronze Goddess type of shit лятото, имате един блестящ цвят тип хайлайтър, двата синишки всъщност са аква цветове и много ми допада, че единия изглежда да е матов, който рядко виждаме в тези палитри, повечето Neutrals with a Pop of Blue са с блестящ син. Имаме розово, лилаво и третия цвят е по-тъмен, студен, кафяв, но шимър, който можеш и да е матов цвят за уплътняване, но пак не хейтя палитрата. Много е сладоранска. Наистина много ми харесва и това, което мисля е, че понеже виждате как има дупчица между сенките, предполагам, че можете да си поп-аутнете сянката. Само, че нямам спомен Spectrum Collections да продават единични сенки, така че може би това им е заложено в плана. Просто спекулирам. И другото, което исках да кажа за палитрата е, че вече е налична в Beauty Bay, където също може да пазарувате Spectrum Collections, понеже иначе си имате собствен сайт и струва 30 паунда. Така че, може би трябва да изчакаме в Beauty Bay да има някой път намаление. Приготвила съм ви нещо, което ви показвах в Instagram наскоро, но исках и да го обсъдим тук. И това са новите палитри на Revolution Pro, която е професионалната подмарка на Revolution Beauty. Аз съм имала някои техни неща, но на по-такива не, как да го нарека, не скандални продукти, примерно молив за очи или нещо от сорта, което не те предразполага да направиш специално видео за него. Обаче тези палитри изглеждаха супер яко, като ги пуснаха. Както виждате, са с златни опаковки, клот, т.е. 4 сенки вътре, с капачета, които са целите в камъчета и съответно камъчетата или перличките отразяват каква е цветовата история на самата палитра вътре. 6 палитри. Сега, да започна с дисклеймър, че аз поръчах. Още не са дошли, за съжаление, макар че ги поръчах още като ги пуснаха в сайта, тъй като имаше и 3 за 2 намаление. Та поръчах няколко работи, но не са дошли. Предполагам, че заради ситуацията, в която се намираме, просто се бавят много доставките. Последно като проверих, бяха в Германия, пък ги пращат от UK. Така че не знам кога ще дойдат, но със сигурност искам да ви запиша видео и да ви кажа какво мисля. А сега ще ви кажа какво мисля, без да съм ги пробвала. Мисля, че тези палитри ще са шит. Поради тази причина, аз играх на сигурно и не съм поръчала само цветни. Да започнем подред. Черната изцяло я изключвам. Това ми е много ретро. Синята също ми е ретро, защото той е сребърен цвят. Какво прави там? Това е Soul the 2008 или 2010, де да знам. Много флормар са първите две палитри. Ма много флормари. То от този стария, дето бяха в бели опаковки, пластмасови. Точно същия клод съм имала на флормар с черно-бяло и сребърно. Не ми харесва, че има сребърно в синята. Можеше да е някакъв друг цвят. Зелената, окей е. Само, че нямам нужда, тъй като имам няколко вече сини палитри, в които, примерно ето тази, която съм сложила тук, за да следя ситуацията с миглите си. Та ето вижте тази палитра. В нея има толкова много сини и зелени цветове, че просто нямаше как да си причиня купуването на още една зелена, от която мисля, че ще съм разочарована от пигментацията. Розовата изглежда божествено, плюс това съм сигурна, че тази няма как да се окъкали, защото това са лесни цветове за постигане и изглежда много нежна. Също така много ми хареса и тази неутралната, особено опаковчетата с перличките отгоре. Пак мисля, че тази не могат да я прецакат, освен ако златното всъщност не е някакво супер рунливо такова и изглежда по-яко само. Нали знаете, има палитри, които и сенки, които като ги сложите с пръст изглеждат мега яко, а в момента, в който пробвате с четка или на окото, където кожата е по-дръплива, не е както на ръцете си, примерно, където е всичко супер опънато и не се получава толкова яко. И последната, която е лилава и е точно това, което аз не искам от една лилава палитра. Някакъв такъв кожен
кокалест цвят, на английски му се вика bony color, и другите три са блестящи. Why the fuck? Защо всичките са блестящи? Това перленото лилавото, толкова много искам да притежавам матов люляков цвят. И другите и те, и въобще като видя слочовете, ми изглеждат толкова невпечатляващи, но все пак аз поръчах. Честно, моето подозрение е, че това са остатъчни сенки, които те са събрали в клодовете, защото наистина зад някой от палитрите имам чувство, че не стои никаква стратегическа мисъл. Много време отделих върху това нещо. Още нещо пуснаха Revolution Pro, обаче след като направих поръчката и много мая, защото и това щях да си поръчам иначе. Това са Luster Highlighters, които вътре изглеждат като втечнено злато, излято под формата на розичка. Направи ми впечатление, след като ги пуснаха, че доста хора избухнаха с поредните обвинения, че Revolution крадат, което в принцип, in general е така, те доста неща взимат като вдъхновение от други марки, но тук обвинението беше за Smashbox и Влада колаборацията, където тя беше направила и опаковката да бъде под формата на излята роза и беше много красива, макар че Smashbox ми е доста извън бюджета и съответно не притежавам нищо тяхно. Само че аз съм виждал много други такива палитри, които са с изляти розички вътре. Примерно Милани има такива, ако не се лъжа преди време и Wet n Wild имаха. И за мен това не е кражба. Обаче изглеждат много красиво. Особено ми харесват тези прасковените цветове. В смисъл и тъмно розове ще ми харесва, а сега вече като притежавам на Zoe в онзи якия хайлайтър. Visionary Lights. Вече не предявявам интерес към този, но много са красиви. И отново са 13 евро. Продължаваме с още нещо от Revolution, което ми пратихте вие. Благодаря за което, между другото, оценявам наистина, когато ми пращате. Не всичко включвам, признавам си, не ми се сърдете, защото някои от нещата просто не може да си ги набавим или марките са само в Америка, без шипинг до България и доста неща изобщо включваме в тия видеа, които стават по 30-40 минути. Затова оцявам някои работи. Наистина ви благодаря, оценявам и се радвам да си пишем заедно за тези работи в Instagram. Та, отново хайлайтери, този път от другият подбранд на Revolution, който е iHeart Revolution. И това са три плодови, ягодка, ябълка и прасковка. Аз ги харесвам тези хайлайтери на марката, те са доста пръшливи. Печени са, така нали се водят тези baked. Обаче мен не кефят. Като цяло, мисля, че Revolution има доста хитормис продукти, но с хайлайтерите се справят доста добре. Те като цяло тия плодовите са им част от колекцията, която направиха, особено прасковения. Направиха една колекция последно с праскови. Има и мини палитра, която изглежда много готина. Ако се търси нещо мъничко в тези топли оранжеви цветове, аз мисля, че тази ще е готина и не са особено скъпи, така че може да им хвърлите поглед. Така като съм и почнала с хайлайтери, искам да ви покажа нещо, което просто така с блестящи пръсти хвана сърцето ми и го стиска докато гледам снимката. Това е една марка, която отново не притежавам. Може би съм... Да, говорила съм за нея. Това са Dominic Cosmetics, има ги в Beauty Babe, но пак са извън нашия бюджет, извън моя бюджет на този етап. Та, Dominic Cosmetics по принцип съм ви показвала техни палитри, но не са били нещо, което да много така да ме пробуде със стрела в сърцето, но тези хайлайтери изглеждат толкова яко. Интересното при тях е, че имат Cream to Powder Finish, т.е. са някакси омекотена формула, не са точно прашливи и би трябвало да съдържат хиалуронова киселина, което за мен беше странничко. Идеята на това нещо е, че трябва да ти хидратира и да ти освежи кожата и да ти предаде естествен здравословен блясък, освен че е нали, грим продукт. И има 4 цвята, Golden Dew, Copper Light, Glossed Peach и Sunset Glow. И забележете как всичките според мен биха подхождали на всякакъв тип кожа. Много е готино. И изглеждат много яки вътре. Те са, според мен, се забелязва тази промяна в движението на козметиката към по-кремообразни продукти. Бях ви показала и на Fenty Beauty новите неща, които ще са кремообразни. И тук го виждаме и с тези продукти, които обаче са 25 долара парчето хора. Те вече са налични. Пуснах ги в началото на април месец. Някой ден. И на страничката и в Instagram на марката бях гледала видеа на една шпатула как растила продукта, защото нали е по-кремообразен.
такива чувства изпитвам, когато виждам как се точи на конци кашкавал. Сега като си гледам папката, където съм събрала нещата, които ви показвам, осъзнавам, че почти всичко е супер бляскаво. Така, вече ви хвърлям в цялостни колекции. Много бързо минаваме през тази колекция, която мисля, че няма да дойде в България, защото рядко виждам да презареждат Revlon в България. Както виждате, Gal Gadot е лицето в случая на колекцията. И има общо взето всичко, само че това ми прилича на щанд в, примерно, Walmart и не смятам, че ще дойде в България, ама пак знае ли човек? За мен това е... Знаете, че когато пускат такива колекции, аз обикновено обръщам внимание върху палитрите и ако трябва да се фокусираме върху палитрата в случая, хич не ме кефи. Повече ми харесва тази, която ви показах предишния път с Ashley Graham, защото тя поне имаше някаква консистенция, докато тук като гледам има някакво синьо, розово, които съм сигурна, че ще са блестящи, ще са някакви... От тия ефтините някакси сенки, има и златно и ла-ла-ла, нещо не ме кефи. Червилата изглеждат по-готини. Следващата колекция, която ви показвам е на BH Cosmetics и това е трета поредна година, когато те правят колекция за фестивалите, което... Какво да ви кажа, малко е тъжно, защото те ги пускат тия палитри, когато идва време за Coachella. Тази година Coachella няма да има очевидно. И миналата година имаше жълта палитра, по-миналата година пак имаше такава цикламена, която аз притежавам. И тази година отново е цикламена, този път обаче се казва Midnight Festival. Признавам си, че този път нещо не ме кефи color комбинацията, която са предложили. Разсъждавах, защото по принцип аз харесвам BH Cosmetics и макар че не съм си купила предишната, бих искала да я притежавам и аз обичам да колекционирам косметика и нали, както цяло си мисля как ако притежавам всичките фестивални колекции на т.е. палитри на BH Cosmetics, ще е готино. Тъйде, так зяпах я тази и се чудих какво мисля наистина по въпроса и смятам, че отчасти ме отблъсква по същата причина, която ви казах и че нещо не ми харесва в колекцията на ABH с... Ох, забравих му името на този драг куин. Алиса Едвардс. Така ли, когато основата на самата палитра е толкова крещящ цвят, много ми взима очите и не мога да се фокусирам върху сенките и те бледнеят. Защото като погледнете самите пенчета, сенките отстрани, както са слочнати, изглеждат някакси много по-обещаващо, свежо и вдъхновяващо, отколкото в самата палитра. Абстрахирайки се от това, като гледам така отстрани сенките, ми харесва само дясната половина. И съответно има и комплект четки и lip glosses, които са 4 цвета. Показвам ви един щанд, който е сниман в Walmart отново. Огромна колекция от Wet n Wild, която... Добре, казва се Fantasy Makers Collection и включва 8 палитри, които са четворки. Глитър гелове, сетинг спрей, праймер вода, хайлайтър, в смисъл такива луз хайлайтър, глитър лайнърс, залепещи си татуировки, глосове, липстикс, червила. Въобще всичко, което може да сетите и когато видите всъщност палитричките, според мен това отново е било планирано за фестивалния сезон. Много са сладки, така като ги гледаш, приличат на великденски яйца наредени. Има червена, жълта, оранжева, зелена, синя, черна, лилава и предполагам цикламена, само че не се вижда от снимката, като притежава две сенки и два пресирани глитър гела. В смисъл глитър сенки. Представете си се, ако бяхте на 12-13 и влизате в Walmart, виждате това нещо и си казвате: колко яко! Wet n Wild имат много, много яки попадения, като примерно супер жестоката им колекция за Game of Thrones, макар че Game of Thrones винаги ще си остане вече в сърцето ми като love-hate спомен. Обаче това е доста детско. Признавам им, че успяват да вървят по линията на продукти за малката, младата аудитория и за по-възрастната и олегнала аудитория. Защото това наистина не е за мен, според мен. Само като видите и опаковките, които са белички с розов надписи с разноцветни сърчица, ви е ясно, че таргетират нещо съвсем различно, но наистина са сладорански тия неща и като цяло не я хейтя тая колекция. Още повече съм сигурна, че са супер достъпни, съответно още повече утвърждават гледната ми точка, че това е таргетирано към по-младата
Просто като цяло не съм фен толкова на гел, на гел сенките, защото, в смисъл гел сенките, на брокатените сенки, които са пресиран брокат, тъй като много трудно се работи с тях, не знам палитра, която да трябва да можеш да се нанесеш директно straight out of the palette на лицето си. Всички ти трябва да имаш някакъв глитър джел, тия неща ти влизат в окото, аз примерно, но ми съм насълзяват очите доста често, защото работя на компютър, като нося мигли примерно също цял ден ми се насълзяват и въобще това нещо, представете ли си как ще разтечеш и ми влезе в очите, аз няма да го изтрая, наистина няма да го изкарам. Също излъгах ви, единственият глитър джел, който съм ползвал и ми беше харесал, беше на, ако не се лъжа, Focalure или една от марките в AliExpress, но то си беше в бурканче и си беше такъв цено миксиран и готов да се нанася на очите и съм ходила на фестивал с него, само че това нещо изсъхна толкова бързо, че аз го носих примерно два пъти в живота си. Ето нещо, което съвсем бързо ще спомена, защото ви го показах в Instagram. Не знам дали се води това beauty. Това е парфюм на KKW Fragrance, който има доста приятна опаковка, така прилича да е от мрамор. Само че продължавам да стоя за думите си, които ви споделих и в Instagram. Не ви ли прилича на снимка на папата? А всъщност, аз даже не знам дали се разбира това, като зазяпате в снимката само на парфюма, според мен изобщо не се разбира. Всъщност го схванах, когато слайпвах снимките и видях, че са подпряни двете на парфюма. Това са Ким и Майкъй. Идеята е добра, в смисъл готино да посветиш опаковка на парфюм на връзката между майка и дъщеря, обаче прилича на икона. Това исках само да кажа. Ай, парфюма е $40. Йей! What else? А, да. Пропуснах нещо за Revolution, бе хора. Ще има още един подбранд на Revolution, който ще се казва XX Revolution. И когато го тизваха преди време, но не ви го показах, защото просто беше тизър, аз си мислих, че ще бъде нещо като скинкер, понеже се напишеше в страничката им XX Revolution Skin XX Makeup. И аз си помислих, че ще правят козметична линия. Защото реших, че Skin XX Makeup означава кожа XX Revolution Beauty. Ама не познах. Всъщност е още един бранд, който прави гримове. Чиста гримове. Не примерно на La Roche или на Vichy цветен слънцезащитен крем, да речем. Ето кофти снимки, но просто явно са ги пратили на някой и ги е снимал по този начин. Това е Glow Skin Foundation, само че е фол като фалшив, дат пън, който би трябвало да съдържа хиалуронова киселина, илюминизиращи перли, колаген и пептиди. Екстроверт палитра, която не пише да съдържа нещо специално. Хайлайтър и праймер, който хидратира и буства свежестта на кожата с 70% вода и някакви специални вещества. Тоест 50% of the product са чиста гримове, а другите са с уж някакви специфични skin enhancing свойства. И другото, което ми направи впечатление, е, че тези опаковки приличат супер много на Fenty Beauty. Скептична съм, в смисъл. Има си грижа за кожата, има си отделно и гримове, но пък може аз да не разбирам, все пак доста бързо се развиват технологиите, може да не са нещо революционно в тази насока, но казвам ви, аз съм скептична, но като цяло аз към повечето неща подхождам по-скептично. Тъйта и минахме на UK-ските неща, пак, дайте да ви покажа нещо интересно. Те нещо до сега не бяха интересни. Аз съм ви говорила преди за P. Louise и техните супер известни вече култови бази за очи. Те пуснаха след това и цветни, много яко изглеждат. P. Louise всъщност започнаха като и те са водят Makeup Academy и започнаха да произвеждат и свои продукти. И сега имат нещо ново, което се казва, т.е. ще предстои да го пускат, The Dirt Collection. Както виждате, представлява кутийка като тези триъгълните сандвичи, които продават по гарите. Идеята на това е, да не заеквам като идиот, идеята на това е, че те като компания, която се занимава с обучаване на гримьори, имат директен поглед върху
това с какво най-много се мъчат хората. И изхождайки от гледната точка, че хората не знаят обикновено кой цвят къде отива в кой етап от гримирането, създават колекция, която да е фокусирана точно върху етапите от създаването на грим. Примерно, ще съдържат, комплекта ще съдържа подходящите четки и палитра, която ще е етикирана по начина от сорта на първи преходен цвят, втори преходен цвят, цвят за клепача. Така го обясняват те, само че понеже все още снипикват нещата, повече от това не съм виждала. Като цяло звучи интересно, признавам си, че когато видях снимката, ако не бях прочела какво пише отдолу под нея, нямаше да разбера за какво иде реч. Това е нож с две остриета, чисто маркетингово погледнато, защото повечето хора са мързеливи и обичат, когато им се покаже нещо, те веднага да разбират за какво иде реч. И не всички ще отделят време да разсъждават какъв е този продукт, ами когато моментално, като го видят и не го разберат, просто ще го отметнат. Но има го момента, в който реално P.Louis Makeup Academy не се продава в Sephora, където реално ще е, примерно Sephora, изложен на щанда и хората консумират повече с очите си. Ами го има момента, в който те продават през Instagram, през клиентите си, през хората, които се обучават чрез тях. Така че не мисля, че това за тях ще бъде някакъв минус. Просто анализирам пред вас и приказвам за целия Product Packaging Research and Development type of shit. Също така има и нова марка на пазара, която исках да ви покажа, защото изглеждаше много сладка. Казва се Squish Beauty и е създаден от една моделка, която се казва Чарли Хауърд. Всъщност марката аз мисля, че не е нова, но просто сега вече пристига в UK и съответно започват да я пускат в Европа явно. Читах сайта на маската, който между другото е доста, доста homemade изглежда. И тя обяснява, че като модел се сблъсква с кожни проблеми, които иска да се справи с тях, но не може да открие продукти, които да се справят цялостно с тях и примерно решава, че тя ще направи продуктите, които и липсват. Което между другото е точно как се случват нещата. Трябва да си сблъскал с липсата на нещо, за да можеш да започнеш да го създаваш, а не да си смукаш от пръстите. Примерно тя прави тези eye patches, които са под формата на черешка, за да може да покриват не само под, тук под очите, ами под пухналата част надолу. Създава такива пачи за пъпчици, които са под формата на цветенца, с идеята, нали, че това ще се справи по някакъв красив начин, ще отбележи тези пъпчици, които... аз имам тук между другото, това отразява ми се стоенето вкъщи и еденето на сладко. Та, това, което всъщност предлага марката, да не ви говоря така на изуст, са Cheeky Cherry Eye and Cheek Mask, който ви казах, че са за под очите и за бузите. Flower Power Acne Patches, Jelly Lip Gloss, Smoosh Vegan Moisturizer. Като цяло марката е за успокояване и за хидратиране на кожата. И последно искам да завърша с две неща, които са на съвсем различно ниво. Започваме с Charlotte Tilbury, което е според мен Bobby Brown на новото време. Това е UK-ска марка, която правят мадамски обрани неща. Мисля, че съм ви ги показвала. Те по принцип пускат палитри, които са доста неутрални, примерно топли розови или топли нуд цветове. И сме ги усмивали тук, ако не се лъжат, когато решиха да пуснат нещо цветно и направиха неутрално с син акцент. Та Charlotte Tilbury имат нов продукт, който нямаш как да не споменат тук, макар че по принцип не им обръщам внимание, защото са им скучни нещата и са много скъпи. Та, това е Crystal Elixir. Това е магически серум, така пише, Magic Serum, който обещава 93% younger skin, по-млада кожа. Тоест, има златен витамин С за осветляващ ефект, Polyglutamic Acid, супер заредено вещество в грижда за кожата, който е 4 пъти по-хидратиращо от хиалуроновата киселина. Това е продукт, който е 30 мл, който струва 60 паунда. Това нещо, за да оправдае тая инвестиция, в моите очи поне, надявам се да съдържа кръв от девственица, събрана по пълнолуние на Лазаров ден, сълзите на новородено бебе, родено и целуното от Зевс на Олимп, и есенция от жива вода и вампир, може би. Наистина, това нещо трябва да ми даде нова кожа, хора. Как може да струва 60 паунда това? Разбираш? Възмодена съм. Но хората 100% това ще го купят. Ще им се прати на някой в пиар и други ще го купят. И другото безбожно скъпо нещо, което исках да ви покажа. Чакайте, че го изгубих. Аха, ето го.
Dolce & Gabbana. Това не е първото нещо, което Dolce & Gabbana правят като козметичен продукт, но е първото, което ви показвам аз в тази рубрика. Ако си спомняте, преди време ми бях показала на Hermé едно супер скучно червило. На този път опаковките на Dolce са яки. Това са, това е Rouge Type of Highlighter, такова нещо розовеещо, блестящо. И има опаковка вдъхновена от сицилиански мотиви, както и течен хайлайтър с такъв дропер. И се казва Solar Glow. По принцип пише, че скоро ще се пускат, но аз не проявявам интерес към тези продукти. Не само заради цената, ами защото Dolce & Gabbana на световно ниво, мисля, че от 2017 насам са доста сериозно бойкотирани и обжето canceled, както се казва в виртуалното общество. Вие какво мислите по въпроса? Canceled ли са в вашия мозък Dolce & Gabbana? Ако не знаете всъщност за какво говоря, няма да ви губя времето в това видео, защото планирам да направя отделен сегмент и отделна рубрика, която да си говорим за тези неща, защото пък на някои хора може да не им е интересно и да не губя времето от да или бай обсъждането само на продукти. Но в тези видеа мисля да си приказваме за такива интересни казуси и да си правим нещо под формата на репортажи, както примерно наскоро ви разисквах относно Manny MUA и неговият продукт, който беше едно към едно копиран от Revolution. Това нещо може да го изнесем в отделно видео и така да имаме някаква форма на два прочета на дай или бай. Само, че не съм измислила още как да го кръстим, пак трябва да е нещо от сорта на грим новини. Дайте идеи също в коментарите как може да го кръстим това нещо. Ще си бъде доста tea spilling, но обещавам, че ще го държим градивно и няма да е хейт, и няма да е драма, и няма да е сирджийство, ами ще си е репортаж и ще си обсъждаме и ще си споделяме мненията, какво всъщност е идеята и на тази рубрика. Надявам се да съм ви разнообразила, да съм ви показала интересни неща и се надявам скоро да ми дойдат продуктите от Revolution Pro, защото искам да ги отворим и да видим всъщност дали случваите им си струват или не. И парите дали си струват. Оставям ви, пожелавам ви един прекрасен слънчев ден, следобед, утро, среднощ или когато е да време, когато гледате това видео. Бъдете здрави, пазете се, обичайте се и